Разположен по протежение на естествената лагуна на северното крайбрежие на Катар се намира новият рай Фуайрит Кайт Бич, създаден специално за почитателите на кайтсърфинга. Перфектен вятър, топла, кристално чиста вода и чисто нов курорт, посветен на кайтбординга. Фуайрит Кайт Бич е избран заради оптималните му условия за кайтсърфинг, които включват бял пясъчен плаж, плоска затворена лагуна и чисти странични ветрове на брега. Водата е плитка и равна, идеална както за начинаещи, така и за тези, които се наслаждават на свободните движения. Безопасно място с преобладаващите северни ветрове и липса на силни пориви. Тя е 6-кратна вице-световна шампионка и 3-кратна световна шампионка по свободен стил в Световната лига по кайтбординг. За мен това е много специално, защото обичам да летя по водата. А тук водата е много равна, спокойна. Това е едно от най-добрите места със спокойна вода, на които съм била в живота ми. Аз карам кайт и се състезавам от много време. Тук е уникално. Бих се радвала да се състезавам тук и много харесвам условията, вятърът, водата и се надявам да стана шампион. От ноември до юли ветровете започват да духат почти всеки ден. Температурите на морето се движат около 26 градуса по Целзий, въпреки че през януари намаляват на около 20 градуса. Дневните температури на въздуха през зимния месец са приятните 22-26 градуса, а през май-юли се вдигат до около 32. Курортът се намира на около час и 20 минути път с кола от Доха и международното летище Хамат. Курортът ще позволи на Катар да увеличи максимално своите географски условия, за да се присъедини към пазара на сърф туризъм, който се разраства в световен мащаб. Като катарец съм много горд, че тук правим нещо, което е от световна класа. И поставяме моята страна на световната кайтсърфинг карта. Кайтсърфинг курортът разполага с 50 стаи. Повечето от тях са апартаменти с изглед към плажа, в които може да се настани 4-5 членно семейство. Всяка стая има и външен душ, хамак, пуфове, маса и столове.
Наоколо има заведения за хранене. Построен е и павилион за йога, напълно оборудвана фитнес зала, плажен волейбол, плажен футбол, ресторанти, басейн и много други съоръжения за забавления на гостите. Налични са и други водни дейности, като падълборд, парасейлинг, уейкборд, каяк, гмуркане с шнорхел и други. Тъй като курортът е близо до местообитанието на морските костенурки, единственото външно осветление през нощта е това, което се излъчва от стаите. Силната светлина може да попречи на костенурчетата, които пълзят към морето след излюпване. Нашите приключения продължават в следващия епизод. Не пропускайте предаването ни за пътешествия всяка събота и неделя от 12:45 само по Евронюс България.